Ще не се ли ще на толкова надолу, да вземеш нещо пепелник и да го подпреш до пепелника? Кое? Този телефон. Няма, аз... Няма как да сваля тази колона отгоре, разбираш. Разбираш ли ме? Няма как да сваля колоната, защото аз и да я сваля, тя няма да може да такова нужната мъжчина. Или пък може да преместиш масата тук и да сложиш този на телефон, да го подпреш в пепелника и да се смеш. Ще ли виж колко минути има този? О, Стиляне, какво става, брат? Той слънцето тук много яко и много гадно пече, брат. Добре съм. Ще направим една песничка, една хубава песен. Една хубава балада. Малко на живо викам. Душите. Evo malko minuto. Айде един поздрав за тебе и за всички мои приятели, за целия Фейсбук, за всички хора, които ме обичат, уважават, държат на мен. С една хубава песен на Сурайката. Тя е новата му песен, между другото. Само с акордче, така с пиано ще направим от нищото на бързичко. Айде. Не бях добър, че до смърт те обичах, че ти прощавах. Не бях добър. В себе си вината аз намирах. Не бях добър, със себе си не бях добър. В спомен отживял, превърна мен живота си. Отиде и продаде любовта си. Но това, което имаш, то не ще се замени, защото тук не можеш да обичаш ти. В спомен отживял, превърна мен живота си. Отиде и продаде любовта си. Но това, което имаш, то не ще
името ти всяка нощ шепти и не разбира, че това боли. Ах, сърце, ти бедно ми сърце. В спомен отига, превърна мен на живота си. Отиде и продаде любовта си. Ти, но това, което имаш, то не ще се замени, защото не можеш да обичаш ти. В спомен отига, превърна мен на живота си. Отиде и продаде любовта си. Ти, но това, което имаш, то не ще се замени, защото друг не можеш да обичаш ти. Защото друг не можеш да